В деветата тема, която ще засегнем и която може да прочетете като публикация, ще говорим за правилното хранене. Темата се казва: правилното хранене е отговорност на всеки един от нас. Каква е връзката между храненето, здравето и работоспособността? Считам за необходимо с оглед на последните трусове в родното ни здравеопазване да остана верен на това, което започнахме в здравната ни рубрика. Сигурен съм, че няма да се намери български гражданин, който да бъде против изграждането на обществена политика, укрепваща здравето. Необходимо е тя да направи така, че най-здравословният избор да стане най-лесен във всички аспекти на живота. Хората се нуждаят от познания и умения, за да направят избор по такъв начин, че да контролират и подобряват своето здраве. В тази рубрика ние акцентираме още и за подобряване на способността за справяне от подрастващите посредством идеята за здравна просвета в училищата. Затова продължавам с следващите елементи на здравословния начин на живот, които са предмет на нашата рубрика. Естествено, правилното хранене е дело на всеки отделен гражданин. Ние трябва да се запознаем с някои основни изисквания за правилно хранене, което е най-важното: всеки ден съзнателно да прилагаме тези знания и да се ръководим от тях в своето поведение. За съжаление, у нас много хора се ръководят от девиза: ям каквото ми е вкусно и колкото искам. Лекарите да се грижат за последствията. Взаимоотношенията между храненето, здравето и работоспособността обаче интересуват все повече хора. Те знаят, че старата поговорка здравословното хранене винаги се възнаграждава е валидна и днес и се съобразяват с нея. Всички ние можем да постигнем това, ако спазваме следните правила и променим своето хранене както следва. Да ядем храна с малко животински мазнини, за предпочитане телешко, агнешко, птиче, без кожата и други бедни на мазнини, меса и риба, която е полезна за кръвоносните съдове и сърцето. Да ограничим готварската сол, като използваме ароматни заместители – чубрица, джоджан, копър, магнанос и други. Да консумираме повече плодове и зеленчуци и по възможност сурови. Да консумираме млека и млечни продукти, сирене, извара, кашкавал и други с намалена масленост или обезмаслени. Да използваме в менюто си повече картофи, варива, ориз и зърнени храни. Да предлагаме пълнозърнен хляб вместо бял хляб. Да ограничим захарта и захарните изделия. Захарта е бялата смърт, а това определение не е случайно. Да не забравяме разнообразието при избора на хранителните продукти, както и правилната им обработка. Ако няма желание за изпълнение на скромните препоръки от мен, описани от тук, то тогава се стига до неправилно хранене. Такова най-общо е всяко хранене, при което приетото количество от един или повече хранителни продукти се отклонява от нормата до толкова, че могат да се появят смущения в организма и болести. Прехранването е най-често срещания начин на грешно хранене. Най-явната и нежелателна последица от него е свръхтеглото. Всеки може да наблюдава ежедневно много хора, които са прехранени и носят товара на свръхтеглото върху себе си. В нашата държава се наблюдава тенденция към покачване на броя мъже и жени със свръхтегло. Особено притеснително е, че това се наблюдава сред подрастващите. И тук естествено възниква въпросът: когато всъщност човек е със свръхтегло? Свръхтегло или наднормено тегло е състояние, при което човек има повече телесна маса, отколкото се счита за здравословно за даден ръст. Най-често се използва индексът на телесната маса, за да се определи дали даден човек е със свръхтегло. Отговарям, че на първо място е необходимо да знаем какво трябва да бъде теглото ни. Хората с оптимално тегло имат най-висока продължителност на живота. Също така, от голямо значение намаления риск от различни заболявания. Хората с тегло в нормата имат повишена работоспособност, добро самочувствие и добра жизненост. Не напразно се казва: колкото е по-къс колана, толкова е по-дълъг живота. Аз искам да кажа както за хората с свръхтегло, така и за тези с нормално. Следете редовно теглото си. Това е най-простият начин да знаете в какво състояние сте. Голям риск от затлъстяване е обездвижването,
на което обърнахме внимание в предходни наши публикации и видеа, в които акцентирахме върху ползите от пешеходния и планински туризъм. Пешеходният туризъм е в състояние да повлияе благоприятно върху нашето тегло и да предотврати затлъстяването, което е всъщност едно от най-разпространените заболявания и едновременно с това представлява важен рисков фактор за други тежки болести, някои от които и с лоша прогноза. Затлъстяването сред българския народ е придобило епидемиологичен характер с всички проистичащи от това неблагоприятни здравни последици. Подобни са данните от други международни проучвания по темата. Това е потвърдено както на национални здравни доклади, така и от международни организации като Световната здравна организация и Евростат. Над 60% от българите над 18 години са със свръхтегло или затлъстяване. България е в челната тройка в Европейския съюз по детско затлъстяване. Над 1 от 4 деца е с нормално тегло. Рязък ръст на затлъстяване се наблюдава в последните 20 години. С напредването на възрастта процентът на хора с затлъстяване се увеличава, особено при мъжете над 40 години и жените след менопауза. Защо е епидемиологично? Терминът не означава инфекциозна епидемия, а че проблемът е масов, разпространен и засяга общественото здраве в големи мащаби. Свързано е с риск на хронични болести, диабет тип 2, хипертония, инфаркти, инсулти, дори някои видове рак. Сред основните причини са ниската физическа активност и заседналия начин на живот, хранене с високо съдържание на мазнини, сол, захар и бързи въглехидрати, ниска здравна култура. Много хора не следят теглото си или не знаят рисковете. Липса на целенасочена политика и профилактика на национално ниво. Както показва и статистиката, особено притеснително е това явление сред децата. Тук можем да добавим, че изграждането на здравословни хранителни навици е отговорност както на семейството, така и на образователната система. Децата прекарват немалка част от времето си в детските ясли, градини и училища и следва там да се спазва най-строг контрол, що се отнася до разнообразното и здравословно меню. За характеризиране на затлъстяването и наднорменото тегло се използва така наречения индекс на телесната маса. Той се изчислява така: теглото в килограми, разделено на ръста в метри, по 2. Според Световната здравна организация, нормалното тегло е с телесен индекс от между 18,5 и 24,9. Свръхтеглото е над 25 до 29,9, а затлъстяването е 30 и повече. Допълнителни фактори. Индексът на телесната маса не отчита съотношението между мазнини и мускули, разпределението на мазнините по тялото, възраст, пол, етническа принадлежност. Затова понякога е по-добре да се комбинира с измерване на талията, процента на телесната мазнина и общото здравословно състояние. Тук е важно да отбележим, че по време на пубертета този индекс понякога нараства стремглаво, поради относително по-голямото увеличение на телесната маса. Впоследствие темпът на повишение намалява. Ето защо при възрастни над 18 години може да се използва и по-стар метод за изчисляване на идеалното тегло. Височината в сантиметра на тялото минус 100. Например, при човек 170 см, по тази методика идеалното тегло би било 70 кг. Но и тук трябва да отбележим, че този метод не измерва съотношението мазнини и мускулна маса. Какво може да се направи, за да подобрим нашето тегло и то да бъде в здравословни граници? В най-общи линии можем да наблегнем на следните неща. Повече информационни кампании и здравно образование, включително обучение на тема «Що е то здравословен начин на живот?» още от училище и детската градина. Подкрепа от личните лекари, скрининг, препоръки, насочване към диетолози при необходимост. Градска среда, която насърчава движението, повече пешеходни зони, велоалеи. Държавна стратегия с включени превенция, спорт и здравословно хранене. Храненето, движението и мотивацията са трите стълба на дългосрочната промяна, особено когато говорим за сваляне на килограми и задържането им в здравословни граници. Храненето не е диета, а начин на живот. Основни принципи. Не гладувайте, защото това води до йо-йо ефект. Хранете се редовно. Възрастен човек има нужда от 3 основни хранения плюс 1-2 малки закуски.
По възможност това да са плодове и зеленчуци. Намалете обема на порциите. Яжте така наречените бавни въглехидрати, овес, кафяв ориз, пълнозърнест хляб. Повече зеленчуци и белтъчини, яйца, риба, пилешко, бобови растения. Ограничете захарта, тестеното и пърженето, но без крайности. Движение. По-добре 10 минути днес, отколкото нищо. Не е нужно да бъдем спортисти, но последователността и изграждането на навик за леко спортуване всеки ден са важни. Реалистичен старт. Ходене 30 минути дневно или дори 3 пъти по 10 минути. Лека гимнастика или йога у дома. Упражнения за мускулите. Дори с бутилки вода може да се извършат. Постепенно увеличавайте времето и интензитета всяка седмица постепенно. Поставяйте си реалистични цели. Например, да изминавам 6 до 8 хиляди крачки поне 4 дни седмично. Мотивация. Причината, поради която започнах. Напишете си защо искам да отслабна. Заради здраве, самочувствие, подвижност. Поставете си малки и постижими цели. Например, понижаване на теглото с 2 кг за един месец, а не рязка загуба на тегло. Следете прогреса. Снимки, мерки, не само чрез кантара. Намерете движение, което харесвате и ви доставя удоволствие. Танци, разходки с приятели, плуване или колело. Потърсете подкрепа от приятел, група или лекар.